Canva урок как лесно да си направите повтарящ десен. Избираме си нов дизайн, в случая трябва да бъде квадратен. Аз избирам Instagram пост, след това от елементи взимаме елемента, който искаме да направим на десен, подреждаме така както ни харесва. Запазваме от Downloads в PNG формат тази снимка. След това отново избираме квадратен дизайн, отиваме на Grids, избираме този с двете снимки, добавяме си нашия десен, като тук важното е с два пъти клик да издърпате лявата снимка най-вляво и дясната най-вдясно. Също така да премахнете от спейсинг разстоянието между двете снимки. Отново запазвате тази снимка като PNG от Downloads и повтаряме отново квадратен дизайн. Този път избираме грид с 4 снимки, добавяме си десена и нашият десен е готов. Аз съм Нели, дизайнер и създател на презентации. Последвайте ме за още идеи.